Твоя ден се завръща след рекламите. Продължаваме политическите разговори от кулоарите на парламента. Сега там ни очаква Мартин Димитров от групата на Продължаваме промяната Демократична България. Здравейте, господин Димитров. Здравейте. Господин Димитров, има ли разнобой в групата на Продължаваме промяната Демократична България, имайки предвид, че ДСБ и Да България по-скоро поискаха третия мандат и обявиха, че може да се състави някакъв вид на техническо правителство, докато Продължаваме промяната и вчера категорично заявиха, че няма да преговарят за съставяне на кабинет в рамките на 50-тото народно събрание. Нека да обясня сложността на ситуацията. Третия мандат е кризисен. Нормалната процедура за създаване на правителство е с първи и втория мандат. България имаше редовно правителство с премиер Денков. И ако мога образно да се изразя, ГЕРБ започнаха да управляват този автомобил на държавата и го вкараха в челна катастрофа. В момента ГЕРБ се опитва да избягат от челната катастрофа, от место происшествието и да кажат, ама нас ни нямаше. Да, катастрофа има, ама всички са виновни. Другите партии, изборната система, българските граждани, всички са виновни, само не и той, който е направил катастрофата. И понеже се намираме в ситуация на политическа катастрофа, след като не може да се състави правителство, идват седмите избори, има 7 провалени мандата от страна на ГЕРБ, а по-страшното е, че имаш изказване от страна на Бойко Борисов, който каза, че няма проблеми и следващи мандати да проваля. Каза, че тия 7, които са провалени до момента, не били проблем и той може още доста такива да проваля. Това се разбра от неговото изказване. Защото се намираме в толкова тежка ситуация, това ви описвам. Господин Димитров, не ми отговаряте на въпрос. Има ли разнобой в групата вътре? Не, ние имаме дискусия. Обяснявам ви колко е тежка ситуацията в момента в държавата и кой е виновен за нея, за да ви обясня, че имаме вътрешна дискусия в групата, какво може да се направи в една такава тежка ситуация. Нали разбирате? Това ви обяснявам. Какъв е изходът тогава? На къде върват разговорите? Защото доколкото разбираме, Продължаваме промяната са абсолютно категорични. Какъв разговор може да има, докато едната страна е напълно категорична, че няма да участва в разговори за кабинет? Напротив, всеки си излага аргументите и това, което ние правим, подготвяме се за това да предложим сериозна алтернатива в бъдеще за България. Въпросът е кога ще бъдем готови с тази алтернатива отново да сложим на масата, защото вижте каква е реалността. Последните 4 години на тежки политически събития само Продължаваме промяната Демократична България успяхме да съставим редовни правителства. Другите провалиха много мандати. Както казах, ГЕРБ 7, други партии по-малко, но всичките другите се проваляха. Така че това, което ние правиме, разсъждаваме, всеки има своите аргументи, положението наистина е много сериозно, за да подготвим от наша страна представянето на сериозна управленска алтернатива за България. Сега това означава ли, че през последните два мандата, в които управлявахте, признавате някакви политически грешки, щом ще първо ще правите нова програма, която да предложите като алтернатива на българските граждани? Ситуацията първо е толкова динамична, например, онзи меморандум, който сложихме на масата и който не беше подкрепен от ГЕРБ, който стана причина за сваляне на кабинета Денков, е напълно актуален и той е част от тази управленска алтернатива, за която говорим. Освен това, разбира се, че всеки трябва да признава грешки, но както всеки трябва да признава грешки и да се променя, така че да става по-добър и по-отговорен и да върши по-добра работа за хората. Също така трябва да бъдем обективни и да кажем, че в тия 4 тежки политически години за България, години на международни кризи, както стана ясно, само ние успяхме да направим редовни правителства. Но в момента вътрешният дебат, за който вие ме питате, който водиме Продължаваме промяната Демократична България, е как да създадем една силна, разумна управленска алтернатива, която да хората да припознаят и да видят, че има изход. Защото в момента, вижте какво се получава, хората не виждат изход, не виждат алтернатива и ще почнат да влизат в парламент така много странни субекти, ако не виждат в сегашната политическа система решение. По подобен начин, видяхте, не разбрахме кога се създаде величие, тя вече беше влезла в парламент. Затова е важно в момента да се сложат на масата сериозни алтернативи, управленски алтернативи, решения за хората. Какво би трябвало да означава техническо правителство? Въобще е този тип терминология, която избягва да говори за политическото в политиката. Това показва, че са се провалили обичайните средства за създаване на кабинет. Когато някой започне да ви говори за техническо правителство, това означава, че първата политическа сила, която в случая е ГЕРБ и която свали последното редовно правителство, са се провалили в създаването на редовен кабинет.
това означава, че очакваме и че втората политическа сила и тя няма да се справи с създаването на редовен кабинет. А когато се заговори за технически правителства, това е защото вече в много трудна ситуация за България, ситуация, в която има и международни конфликти, войни, които усложняват въпросите и на територията на Европейския съюз, се търсят вече кризисни решения. Това е едно кризисно решение. С кого тогава, да речем, че имате общо решение, че може да получите третия мандат и го получите, с кого бихте разговаряли за подкрепа и с кого не бихте разговаряли за подкрепа? Знаете какво ви питам. Очаквате ли разговори, например, с Възраждане? С Възраждане няма какво да говорим поради големите ни различия, свързани с еврозоната, с Шенген, с това на къде трябва да отиде България, но няма да говоря повече по въпроса за третия мандат, докато не завършат вътрешните разговори, които водиме в ППДБ. Тяхната цел е да изкристализираме и в рамките на дебат. Виж, между демократите винаги има дебат. Ние затова сме демократи, всеки има своята позиция, дебатираме, убеждаваме се и обикновено успяваме да направим така, че по-добрите тези да надделеят. Така че докато не приключи този вътрешен дебат, не бих искал да кажа повече. Господин Димитров, Христо Иванов поде началото на подаване на оставки като съпредседател на Демократична България и като лидер на Да, България. Очаквате ли, по-скоро трябва ли да се получи същото и в другите два големи субекта във вашата коалиция? Говоря за ДСБ и Продължаваме промяната, имайки предвид изборния резултат. Вие ме изумявате с това въпрос, българските медии. И то, аз ще ви кажа защо. Защото в момента имаме световен рекорд по 7 повалени мандата от ГЕРБ. И там никой не пита, ама ще има ли оставки, ще има ли поето отговорност. Защото този световен рекорд от 7 повалени мандата е гарниран и с обстоятелството, че същите хора свалиха и последното редовно правителство. И там няма въпроса, ама ще подава ли някоя оставката, ще поеме ли отговорност за този световен невиждан рекорд. Господин Димитров, много ви благодаря за съветите за това как трябва да се прави журналистика. Когато тук има представител на ГЕРБ, ще го попитаме това. Аз ви питам в момента за вашия вътрешен двор, за начина, по който се справят в Продължаваме промяната на Демократична България. ГЕРБ, така, ще ги питаме, когато те са на вашето място. Така, обаче имайте предстоеното нещо. Да сме наясно кой каква отговорност носи. Най-голяма отговорност за създаване на кабинет се носи от това, което е спечелил изборите и е свалил последното редовно правителство, после идва втората политическа сила и оттам нататък са останалите. Нали? Така да е ясно, да не извъртаме нещата, трябва да се кажат по директен начин. А колкото до вътрешния дебат в Продължаваме промяната на Демократична България, постъпката на Христо Иванов е изключително достойна, морална. Аз мога да говоря за него. Всеки си преценява как да постъпи след подобни тежки избори. Добре, много ви благодаря. Мартин Димитров от групата на Продължаваме промяната Демократична България. Говорихме си за възможностите за подкрепа на втори и трети мандат, въобще за разнобоя, който се случва в момента в Продължаваме промяната Демократична България. Чухте господин Димитров, той все пак не смята, че има разнобой, а има демократичен дебат, след който ще се реши какво да се прави. Сега, продължаваме натам.